В това видео ще говорим за общата нагласа за професията фризьор. Първата точка, за която ще говорим – страст към красотата и грижа за косата. Фризьорството изисква страст към красотата и желание да се помага на клиентите да изглеждат и да се чувстват добре за външния си вид. Фризьорите трябва да се интересуват от последните модни тенденции в прическите и цветовете, както и новите техники за грижа за косата. Страстта към красотата и грижата за косата е важен мотивационен фактор за професията фризьор. Нужни са мотивация, креативност, удовлетворение и любов към професията. Точка номер 2. Креативност и изобретателност. Фризьорството е изкуство, което изисква креативно мислене и способност да се създават уникални индивидуални прически за всеки клиент. Фризьорите трябва да бъдат изобретателни и да имат умение да създават различни текстури, форми и стилове на косата. Едни от важните качества във вашата работа са индивидуалния стил, изследването на тенденции, решаването на проблеми и клиентската удовлетвореност. Точка номер 3. Добри комуникационни умения. Комуникацията е ключов аспект за работата на фризьора, тъй като те трябва да се консултират с клиентите си, за да разберат техните предпочитания и нужди. Фризьорите трябва да бъдат добри слушатели и да бъдат способни да предоставят ясни съвети и препоръки за грижа за косата на своите клиенти, като разбиране на нуждите на клиента, предоставяне на съвети и препоръки, управление на очакванията, създаване на доверие и разрешаване на конфликти. Точка номер 4. Търпение и внимание към детайлите. Процесът на стилизиране на косата може да изиска време и търпение, особено за по-сложни прически и оформяне на косата. Фризьорите трябва да бъдат внимателни към детайлите и да работят внимателно, за да постигнат желания резултат. Търпението и вниманието към детайлите са ключови качества за успешен фризьор. Ето кои ключови качества играят важна роля в вашата професия. Прецизност при рязане и стилизиране, търпение при дълги процеси, отговорност към клиентите, корекция на грешки и постоянно усъвършенстване. Търпението и вниманието към детайлите не само ви помага да постигнете отлични резултати в работата си, но и ви правят ценен професионалист в индустрията на красотата. Последна точка номер 5. Професионализъм и етика. Фризьорите трябва да поддържат високи стандарти на професионализъм и етика в работата си. Те трябва да бъдат уважителни и дискретни към клиентите си и да осигурят сигурна и комфортна обстановка в салона за красота. Професионализмът и етиката са от съществено значение за успешната кариера на всеки фризьор. Те се отнасят към начина, по който се отнасяте към своята работа, клиентите и колегите си. Ще разгледаме кои са нужните инструменти и продукти за фризьорски салон. Фризьорското оборудване включва множество инструменти и мебели, необходими за функционирането на салон за красота. Ето списък с основните елементи. Първи основен елемент – фризьорските столове. Те трябва да са удобни и регулируеми, където клиентите седят по време на стригване и на оформяне на прически. Втори елемент – измивни столове. Столове с вградени мивки за измиване на косата, обикновено с регулируема височина и наклон. Трети елемент е стилистични станции, работни места за фризьорите, които включват огледала, рафтове и чекмеджета за съхраняване на инструменти. Четвърти елемент са сешоарите, както ръчни сешоари, така и стенни или подови сешоари с маска за изсушаване на косата. Пети елемент са машинките за постригване. Електрически уреди за постригване, които включват различни приставки за дължина. Шести елемент са ножиците, специализирани ножици за постригване на коса, включително филиращи ножици. Седми елемент са гребените и четките. Те са разнообразие от гребени и четки за оформяне и разресване на косата. Осми елемент са климазони и маски, уреди за третиране на коса с топлина, като климазони, за по-добро проникване на бои и лечения. Девети елемент – подвижни станции за инструменти. Подвижни колички за съхранение на инструменти и материали, които улесняват работата на фризьора. Десетия елемент са продуктите за коса, като шампуани, балсами, стилизиращи продукти, бои за коса и много други. Следващия елемент са стилизиращи уреди. Това са уреди за дезинфекция и стерилизация на инструментите. 12-ти елемент са кърпите и пелерините. Те са за предпазване на клиентите и поддържане на хигиената по време на процедурите. 13-ти елемент е осветлението. Доброто осветление е ключово за прецизната работа. Тези основни елементи осигуряват комфорт и ефективност както за клиентите, така и за фризьорите.